Добър вечер, уважаеми дами и господа, госпожо кмет, господа министри, господа заместник-министри, ваши превъзходителства. Имам огромното, наистина огромното удоволствие тази година аз, Радинела Бусреска, да бъда водеща на 11-те годишни награди за отговорен бизнес на Българския форум на бизнес лидерите. Тази прекрасна, съм сигурна, прекрасна церемония е в чест на всички вас, които продължавате да отделяте време, пари и усилия за обществено полезни дейности, благодарение на които дейности Българският форум на бизнес лидерите е вече толкова години успешен. Тази годишното 11-то издание е доказателство и за нещо друго, което е много важно. Че в условията на криза, в която ние все още продължаваме да живеем, и въпреки тази криза, ние можем да се гордеем с усилията, които частният сектор продължава да полага за развитието на човешкия капитал, за образованието и, разбира се, за опазването на околната среда. Искам сега да благодарим на компаниите, с чиято подкрепа тази церемония стана възможна. На първо място нека да благодарим на Актавис, които подкрепят събитието в качеството си на златен спонсор. Наши бронзови спонсори тази година са Amgen, AstraZeneca, GlaxoSmithKline, Hewlett Packard, Konica Minolta и ČEZ. Ще продължа да изреждам. Спонсори са още TNT, M3 Communications, Конгрес Инженеринг, Вестник Живота днес и J-Point, Кока-Кола България и Домейн Пещера, които ни подкрепиха и наистина направиха възможно създаването на тази церемония. Благодарим и на нашите медийни партньори. Българска национална телевизия, Българско национално радио, телевизия България On Air, Вестник Труд, Вестник Живота днес, списание Менеджер, Менеджер Нюс, Новините.com, Дир.бг, Медиапул, Инвестор.бг, Економи.бг, Джобс.бг, списание Твоят бизнес, онлайн издание Предприемач, B2B медия, списание Економи, Икономика и C-News, благодарение на които добрите практики на компаниите наистина достигат до възможно най-широк кръг от хора. Позволете ми сега да поканя при мен господин Ираван Хира, който е председател на Българския форум на бизнес лидерите. Господин Хира, заповядайте. За 11 години броя на компаниите, които са се включили, нарасна с 300%. Само за миналата година броя на проектите и на компаниите, които допълнително се включват, нараства с над 10-15%. Това е една тенденция, която продължава в годините. Миналата седмица по време на събитията, които всички с вас следихме, драматичните събития в Киев, аз като съвсем нормален гражданин бях жаден за информация. И освен стандартните информации, търсих алтернативна информация в социалните мрежи. Тогава, разбира се, на първо място бяха събитията в Киев, драматичните събития, за които повечето от нас наистина бяхме потресени, как е възможно такива неща да се случват. Но това, което ми направи на мен впечатление, че веднага след тези събития новината, която най-много се постваше, беше една история за едно момченце,
или по-скоро една скрита камера, но едно филмче за едно момченце, което седи и мръзне на една спирка и съответно хората така плахо първоначално го поглеждат и след което всеки по свой начин се опитва да му помогне, сваляйки своя дреха, давайки му ръкавици или шал. Точно първо причината, че това се споделяше с толкова много хора, от една страна и от друга страна показваше как тези хора, които бяха участници в това нещо, без да знаят, че камера реагираха, за мен беше един лъч надежда, че наистина доброто може да победи злото. Че наистина в тази вечер, когато не знаех какво ще се случи, за мен това беше една искра надежда. Разбира се, и днеска мога да кажа, че тези хубави неща се случват и вие сте голямото доказателство. И за мен наистина огромно удоволствие като представител на бизнес, като представител и като гражданин да видя, че тази зала все повече и повече се пълни. И затова форума на бизнес лидерите има една основна цел. Ние не провеждаме състезание и конкурс. Ние даваме платформа или възможност вашите проекти или вашите практики да бъдат споделени. Нека все повече хора да научават, все повече компании да научават и да тръгват по пътя, който вие начертавате. И аз съм убеден, както си говорим във форума, че доброто е заразно. Пожелавам една много прекрасна вечер. Пожелавам се до година да сме още повече и с още повече да споделяме успехи. Убеден съм, че излизайки от тази зала и понякога даже от този град, виждайки лицата на хората и на обществото, на което ние помагаме, ние ставаме щастливи и усещаме смисъла от това да живееме, смисъла от това да работиме в тази страна. Благодаря ви много. И тази година, както и всички предишни, номинираните в отделните категории бяха оценявани от авторитетно и безпристрастно и напълно обективно жури, съставено от много уважавани представители от различни обществени сектори, бизнес, политика, дипломация, неправителствен сектор. Задачата на журито беше наистина изключително трудна, но то се справи професионално и безпристрастно, като излъчи победителите в 6 категории. Ето кои са те, знам, че сте нетърпеливи да чуете тези категории. Инвеститор в обществото, инвеститор в околната среда, инвеститор в човешкия капитал и условията на труд, инвеститор в знанието, маркетинг, свързан с кауза, награда за най-добра социална политика на малко и средно предприятие. Сега с огромно удоволствие искам да поканя тук при мен на сцената председателят на журито и кметът на София госпожа Йорданка Фандъкова, която да каже членовете на журито, техните имена и вашите впечатления от номинираните проекти. Добре дошла! Уважаеми господин Адемов, уважаеми господин Хира, госпожи и господа, членове на управителния съвет на Българския форум на бизнес лидерите, уважаемо жури, уважаеми госпожи и господа, тази зала е толкова изпълнена с позитивна енергия. Надявам се наистина доброто да е много по-заразно. Пожелавам си го и го пожелавам на всички вас и затова искам да ви кажа, че за мен е голяма чест, че за поредна година съм поканена да бъда председател на журито и да обявя членовете на това авторитетно жури, на което винаги му е изключително трудно да избере най-добрите от добрите, защото всички, които участват в това състезание, всъщност са добри. Затова още веднъж пожелавам доброто да е заразно. Всяка година все повече и повече хора има в тази зала. Искам да ви благодаря от сърце, от името на всички, които получават тази подкрепа, която отговорния български бизнес предоставя на обществото. Обществото има нужда от протегната ръка. Затова още веднъж бих искала да ви благодаря. Като кмет на София не мога да пропусна тази възможност да кажа, че тази година предстоят
доста сериозно строителство и доста сериозна и мащабна строителна програма, за която само преди малко говорихме. Искам да ви помоля да ни извините, защото ще има доста затруднения в движението. Те вече започнаха, но съм убедена, че вие като хора, които сте менеджери, които се занимавате с управление, знаете, че за да станат, нещата трябва да започнат. И затова ви моля за търпение. Сега ми позволете да представя членовете на журито. Госпожа Веселина Кавръкова, програмен ръководител на WWF България. Господин Хасан Адемов, министър на труда и социалната политика. Госпожа Десислава Талёкова, изпълнителен директор на Фондация Америка за България. Господин Тим Бойсере, търговско аташе на посолството на Великобритания в България. Госпожа Елица Баракова, директор на Фондация Помощ за благотворителността в България. Госпожа Красимира Величкова, изпълнителен директор на Български дарителски форум. Господин Максим Майер, главен редактор на списание Менеджер. Госпожа Таня Радочай, постоянен представител на УНИЦЕФ за България. Господин Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. Господин Евгений Иванов, директор на Агенцията за насърчаване на малките и средни предприятия. Поздравления за всички номинирани и дано да могат повече от вас да представят своите най-добри проекти тази вечер. Благодаря ви. И тази година, както и предишните, Българският форум на бизнес лидерите остава верен, наистина верен на своята политика. Наградите да са отворени за всички компании, които се грижат за своите служители, за обществото, за околната среда и, разбира се, за младото поколение. Нещо много интересно, наистина голямото разнообразие на проекти тази година доказва нарастването на значението за корпоративната социална отговорност в България.